Hi, good people. I'm Didi, and I welcome you to the very first 4 days of the 366 Days of Goodness Challenge. I thought it would be easier for everyone, if you would also like to join, to have a weekly topic. And since we celebrated the International Day of Labor on the 1st of May, I dedicated this week to it, but not to just any labor. I am beyond thrilled that this journey starts from not anywhere else, but from where I myself started, where I came into existence, my hometown, Dimitrovgrad. Let me tell you a bit about it. Dimitrovgrad is one of the youngest towns in Bulgaria, yet it has a fascinating and unique history. It was built by young Bulgarians from 1947 to 1950, who voluntarily dedicated their labor and youth to create the newly formed town's infrastructure, major factories, and residential buildings. They came from all sides of the country to become brigadiers, and after the construction work finished, many stayed in Dimitrovgrad. Some of these first builders still live here. And it was exactly with them that I met this week to express my gratitude to them for building the town we all call today our home. We met at Brigadirski shtab seniors club, which is located in the first building in Dimitrovgrad that served as a gathering point of the brigadiers. Let's hear their stories, which are as fascinating and unique as Dimitrovgrad's history itself. Здравейте! Здрасти! Аз съм Дилана, а вие как се казвате? Аз съм Добрин, дядо Добрин, Георгиев Ненов се казва. Роден съм в село Изгрев, Елховско, на турската граница. Да. 47 година завършвам 7 клас. Това беше основно за нас. Най-голямото образование беше това за нас. Най-високо. Така, най-високо. И след това, като го завършвам 47 година, искал да ида в Елхо, Елхо на 2 км и половина. Река Тунджа на Дили. Или да уча, или за нея. Майка ми, баща ми. Аз отказам. 4 деца сме. Мама, братя, 2 сестри. Лека им пръв, всички се загуби, аз останах самичен. Те са най-малко. И след той, решил да дойда в Димитрова. Чув, че събират бригадири. Бригадири. Изводил в Димитрова 48 година. Тогава сте били на колко години? 17. И защо решихте да се включите? Ми, това голям ентусиаст имаше в младеща. Но преварайте въпроса. И дойдех. И химкомбината го знаеш къде? Да. Къде е химкомбината на гробища? Не беше лагер, казва се лагер Бенковски. И там бяхме по сходове, изводни командири, работи. Ба войнишка работа. Всичко построи работи. И 2 месеца ги изкарал бригадата. Сутър 6 часа тръбата свири, си зарядка, всичко. Там построи с песни на обекта. Това така беше. Тоест, вие сте участвали в построяването на химкомбината? Вие сте участвали в построяването на химкомбината тук в Димитровград? Именно 48 година, той беше бащи. И между другото, жена ми е от Раковски, аз съм Раковшански зет. Тя си е мест. Участвал съм, разбира. Тоест, дойдохте тук, участвахте, запознахте се с съпругата си и останахте и тук. И като изкарах си това бригадирското, къде химкомбината имаше... Не знаеш, дема имаше един лагер, се казваш лагер Вълко Червенко, кръстен на Вълко Червенко. И прочета една обява, събират за строители. За строители. Няма строители, събират младежи, курсове, нали? Да. И се записа. Изказа 6 месеца тия курсове, иди се не искат, да, да ме разряд, всичко. И сетня, на разпръснаха по обектите, бригадир, техника, ръководители, да работим и строим Димитровград. И до 50-та година съм строил за Димитровград. И 50-та година ме вземаха в казармата. И като изкара в казармата, върнах се 54-та година, 20 ноември. И като се върнах,
сега какво да правя? Бащата вика, ти знаеш, че не дадаха, защото бяха довели майка си и баща. Дадаха ни вика дворно място от съвет. Това като знак на благодарност за вечето се труди? Еми тогава на такива деца в началото съвета даваше предимство. Нали? Да. И къщата ми още седи парапана къде в ляво, четвъртъка. Сина ми е там сега. И като каза така бащата, викам сега какво да правим дело. И купя една каруца, бащата и един кон. Тогава нямаше туха, нямаше материали, нямаше цемент, няма това. И почна и тухли да правим пясък, да караме това, да купаем основи, става каруца. И като направим къщата, продадох каруцата и се фанал химко мина. И... Тоест, къде това, което сте изградили, след това сте започнали да, да работите там? Химко мина. И там работив химко мината 30-35 години. И седна пък научил, че се събират националния обект на Курската дъга. Ти си я чувала? Да. Дъга. Да. 7 години бях на тази дъга. Съюза учи да им избавят. Тя беше на Кърницка на Кулата, на ясно строителство. Тоест цял живот изграждате? Цял живот изграждам. И... И сега, когато се движите из Димитровград и виждате това, Димитровград, което... Димитровград... Няма... Как го виждате в момента града? Няма местенци, няма педа, не я знам къде. Значи 17 години, сега съм 88 на ръка. Значи колко години? 70 години живе тук. Да. И някой като викава, ти знае всичко за това. Как не, аз знам, аз съм дошъл дете. И плюс това сте го изградили със собствените си деца. Ние сме го изградили. А сега как го виждате Димитровград, когато сте разхождате? Много хубаво става, ден на ден. Се разхогава, расте, много работа се направя. Само че лошо стана, че деца разправя всичко, няма работа за младите, няма нищо. Имате ли си любимо място в Димитровград? Имате ли си любимо място в Димитровград? Любимо място? Да. Парка Пеню Пеню до мен. Парка Пеню Пеню. Той е мен. И ние сме и навари с Пеню Пеню. Аз там, там редовно бях на пейките, водичка, езера, плавна. Сега имам нещо за вас. А? Нещо мъничко от сърце имам за вас. Да. В знак на благодарност за това, че сте отдали младостта и труда си да изградите нашия град, да. Който наричаме роден, който наричаме да. Наш дом. Здравейте! Аз съм Диляна. Кажете малко за себе си. Представете се. Аз съм една от не една, а първата жителка от приходящите на Димитровград. Тук пристигнах 1947 година, а преди това ветеран съм от войните във Втората световна война, Унгария, боевете на Драва. Върнах се жива и здрава, за което благодаря на съдбата, че ми позволи да видя и този хубав град, вече построен с традиции. Малко отдих направих, след като се върнах от фронта. И тогава се организираше едно младежко движение, с което, което със своя труд да помогне за създаването на повече блага за наша България. Пак с съдействието на местната организация на младежите се взе едно решение, който желае, може да се запише за бригади, които бяха на доброволни начала и при това да подчертая безплатно, за да се помогне за строителството, няма значение на глина, които терени и обекти са определени от нашето правителство тогава. А Вие защо решихте да се присъедините към това движение? Какво Ви доведе тук в Димитровград? В Димитровград ме доведе. Аз вече бех пренастроила моята психика да се озова на повека
на младежките ни организации, на обществеността на България, младите хора, кой с каквото може и където може, да помогне. И така аз вече бех настроила своето мислене и нагласа да участвам в тези младежки безплатни бригади. Така че на 1947 година вече бях на прага на бъдещия Димитровград. В своите мисли не успявах да си го представя, че днес ще го гледам в този вид. Прекрасен, примамваш всеки ден да обикаляш улиците му и да се наслаждава на зеленина, красота и усмихнати хора. Първо, пристигнато ме в Димитровград беше слезък на ЖП гара Раковски, едно обикновено закътано притихнало селце. На колко години бяхте тогава? Бях на големите 18 години вече, на голямите. Бях в курса, първия сградосителен курс в Димитровград, който се организира. В него участваха 350 младежи, 50 девойки, една чета само, 30 девойки. И на това место, което се в момента, бяха бараките ни, спалните помещения. Предназначението на този курс беше да се скоростно да се обучат зидари, мазачи, каменоделци, поежи и така нататък. И започна нашата подготовка съвсем от начало. Ние, които сме на 18-20 години, нямахме никаква подготовка такава за такава цел, но тук с ентусиазъм беше голям, като на младежи, разбира се, и всеки по своите вътрешни нагласа се записахме. Аз, например, бях каменоделка, малко по-сложно. Да, защо избрахте да сте точно каменоделка? Ами, това защото... някак си не е много женска работа, не е така да кажем. Да. С жена не е характерно, но аз избрах, така ме неизвестността ме примами. Първи момент малко трудничко ми се видя в началото. То си беше трудно и до края, но организирах се и понаучих доста неща от този занаят. Така че моите изработвах елементи за основите на бъдещите блокове. Така че една песъчинка от тези камъни, които аз обработвах, има вградена и в много от жилищните сгради и химическия завод Неохим, тогава АТЗ. Доволна съм от това, че както на фронта минах през една школа, която никъде другаде не можеш да си в тази школа. И тук условията бяха на Брегадирски начала, както на Перник Луек. Аз преди да бъда в Димитровград бех на ЖП линия Перник Луек. Там изкарах едно лято и там живеехме в такива бараки, временни, с много добра организация, почти военизирана, с вечерни проверки, с вдигане на знамето, с отчитане на постигнатото през дена. Това военизирано общество, което е било около мен, с колегите ми, ако мога така да ги нарека и на фронта и тук, ми помогнаха да намеря своя правилен избор в живота си, което наистина така и стана. Ние работихме по обектите, тук по обектите, за построяването на тези временни жилища за прииждащите бригадири от националната бригада, която все още не беше. Ние бяхме първия курс, тя още не бяха започнали да прииждат. Като в тази бригада, националната бригада, която се организира цялата страна, предложено бе на правителството да се организират някъде около 80 000 младежи и девойки. Впрочем, 50 000. Записаха се 80, записани.
От тях дойдоха на Димитровград само 50 хиляди. Тези младежи и девойки са от близо 900 села на България. Аз слушах така тук и там някои въпроси, ама вас на сила, лично мен са ме питали, на сила ли ви изпратиха? Защото заплащането в бригадата 3 години... Няма такова. Няма такова нещо. Аз поех ангажимента да помогна с каквото мога. Помагам със себе си, със своя труд. Не съм искала отплата за това, но после с уважението, което получих като за безплатния си труд, съм го имала. Искам да подчертая, дебело, нямаше никаква агресия, никакъв натиск на сила да се доведем тук младежи за Димитровград. И мога да допълня, че ако и този, който е решил да не дойде, той не дойде в Димитровград. Този, който е решил да избяга, той също избяга. Така че останаха онези, които видяха истински своето искаха призвадени, истинските строители. Много от тях придобиха и занаят. И в по-късните години, след вече 51-а година, когато се обявява Димитровград за официално за град, останаха тук като жители и аз срещнах тук в този курс моята любов, съпруга ми. Помолих се тук, тук се родиха децата ми, тук израснах и тук живеят и в момента. Ние сме също с моя съпруг, първите жители на приходящите за Димитровград. И тук се омъжихте. И тук се омъжих. Разкажете ни за церемонията. Церемонията беше... Тя необичайна церемония, може би е... за времето си единствена. Както си бяхме на обектите, събрахме се в столовата. Столовата, това беше нашия ресторан, тогава официален. Събрахме се там всички колеги от строителния курс, които бяхме на работа. И ръководител на курса ни благослови. Това беше нашата сватба. Хапнахме се това, което беше за дневното меню. Поздравиха ни. Ние се зарадвахме, че вече официално можем да разговаряме на двора. Официално с моя мъж имахме право да разговаряме. А роклята? Роклята беше работното ни облекло. Ние всичките си бяхме с... Бригадирските да униформи. Как виждате Димитровград днес, когато се разхождате? Днес Димитровград. Аз много често, те вече моите съграждани знаят, че моите разходки из града са, знаете ли, като блоковете, които са строени от тези бригадири. Аз докосвам дланта си. Чувствам топлината на тяхните ръце. Връщам се обратно в мислите си. Как ние ходихме с прашните бутуши, доглезените в прахоляци от разкопаните улици. Тук се полагаха основите на жилища, на фабрики, на фабрика, на заводи. Пътища, жп отсечки се подновиха. Направиха се нови шосета за съседните тук селца. А имате ли си любимо място тук в Димитровград? Ох, не мога да го намеря. Целият град. За мен си целият град любим, защото аз чувствам дъха на този град. Аз заспивам с него. Благодаря много. Най-сърдечно, най-чисто сърдечно. Това е един малък жест от моя страна към вас. Първостроители на Димитровград, че сте отдали труда и младостта си, за да изградите този град, който ние днес наричаме роден. Да завърши с думите. Скелите на Димитровград все още не са ръждясали. Тук строителството в Димитровград не е спряло. И няма да спре. Да. За което благодаря на всички след нас, и аз строители. И аз ви благодаря. И на вас лично благодаря. Здравейте! Здравейте! Аз съм Диляна. Представете се ви. Аз съм Стоян. Стоян. Стоян Димитров, Стоян. При изпарен него съм. С добри съм. Заедно ли се срещнахте тук? Кога постигнете в Димитровград? Кажете ми малко за себе си. 59-та година съм на жител. Сега, когато дойдох тук на
направи шепортни копеси и тук живе, тук работи. Някакво не са. Поначало начал съм ямболска. Бил съм тракторист, бил съм и комбайнер. Обаче, на къра съм, на къра, млад човек. Кара там на 2 години и каза, че се дигам. А по другото време аз бях казармата. Там кара на школа за обучение на млади войници. Може трябва да ги учиш. След това, като ти обясни, има куриер. Куриер, който носи писмата на войниците. Да. Обаче, изстрел секретно информация. Информация. Значи писма, ако е писмо, запечатва се с червен досък. Давам ти го на теб, ти ми се подписаш, че го подписа. Да. Ако да кажем ти го загубиш, ще тръсят от мене към теб. Обратно. И така там карах 4 години служен това. Така, изкарай на службата, после ходи тук. И след това, като се върна вече, след една тези години служение. Тук, в Дмитровград. Да, Дмитровград. Мисля се видя. Две дъщери им, едната е учителка, едната е шивачка. Живеем така. А защо решихте точно в Дмитровград да дойдете? Какво ви потикна да изберете Дмитровград? Тогава имаше много работа тук. А сега, когато се разхождате в Дмитровград, как го виждате? Защото сте прекарали целия си живот реално тук. И сега, сега всичко е направено хубаво. И гърдът е всичко. Когато дойдем тук, това беше поляна. Да. Правно. И долу, дето химко на ето направиха. Там само бачимо е. Градини. Градинари. Зеленчукови. Това беше. Да. Това беше. Друго нищо нямаше. След това вече, после строеш от тук. И дойдем да помогнем. 2 месеца без пари, 600 грани хляб. И пак си не скарам. Сега като слушам. Тоест и вие сте все пак сте помагали в застроителството на Димитрова? Еми помагаме къде. Още ще кажа къде. Къде сме. Къде чека сега? Панорамния път, знаеш ли? Да. Панорамния път, дето той е оранжерията, дето бях. От там, от моста, насам, до тук на... Ей, тук е доволен на него. Та улица, тук в Хасковска. Да. Това правим ние. И това е като кога... имаше един трима човека. Един има кирка, другия е лопат на тротоаре, другия е количка. Количка с едно колено с лопат. Така караме. Обаче имаше и жени, момичета, да. Те са така, медицински сестри, говори. И сега имаше така по-буйни, като така се забавите, някъде после да викат някой, легне така. Гадо, няма нищо. Като по филмите. Да. И това ми беше така, много интересно. А какво ви мотивира да се включите и да помагате в изграждането на пътища? И въобще на... Слушай се, който един ще друг, помагаме на държавата. Държавата помагам без пари, без нещо. А имате ли си любимо място в Димитровград? Ами, сега ако ти кажа, аз където живея, да. Го харесвам най-много. Защо? Защо? Мисли близо, тук за Хаско, спиртата и болница е близо. Да. Другото нещо, имаме градинка така. Градинка с люлки направени специални и там се събираме. Направихме, съветен направи бисетки. Бисетки и така. Цяло лято сме там, събираме се баби. Приказваме се, наша работа, където са и тук. Спомняте си. Не спомняме си. Сега си имам нещо мъничко, но от сърце за вас. Искам да ви благодаря и за отделеното време, и за това, че сте се трудили за създаването на нашия град, който ние днес наричаме наш дом и наш роден град. Казвам се Павла Петкова Иванова.
Родена съм в село Златовръх, област Пловдивска. Завърших прогимназия в селото, в селото ми. После отидах в Околийския град, Асеновград, да уча гимназия. За 10-ти клас, вече ученичка за 10-ти клас, през лятната ваканция аз си бях на село. Баща ми се върна вечерта и казва, на еди коя си дата, не помня датата, ще заминиш като бригадирка в Околийския град от село. Ти си определена, само един младеж ще бъде изпратен от нашето село и определиха да си ти, защото тогава в 1949 година баща ми беше главен организатор, образуваха текези си. Баща ми сигурно не е мъжал да откаже или да откаже. И той се е съгласил. Тоест, вас ви накараха, така да, се каже, накараха да се присъедините. Да. В гимназията не помня някой да е говорил за бригадирско движение. Нито пък в село. В село през лятната ваканция, когато се върнах, работех на полето. Отидах в Асеновград, определен пункт имахме, събрахме се, ни закараха на подстрой в едно едноетажно училище. Момичета и момчета всички бяхме за 10-ти клас. На колко години сте били тогава? Ами на 17. На 17. Закараха ни и ни представиха едно момче. С една година по-голям клас, за 11-ти клас. Помня името му, се казваше се Панко Запрянов. Той щял да бъде наш като командир. Да, като водач. Да. Като командир. Настаниха ни в една момичета, в една ученическа стая. Като влезахме вътре, под прозорците нарове. Да. От край до край. Върху нара по един дюшек единичен, нареден един до друг. Върху дюшека възглавница, одяло, с бял чаршав покрит дюшек. Дадаха ни униформи. Какви бяха униформите? Работните дрехи бяха по-светли, с панталони под коляното и курка и барета. Официалните дрехи бяха по-тъмни на цвят, с дълъг панталон, пак курка и пак барета. Ходихме на работа, взимахме инструментите от училището на рамо. Какви бяха тези инструменти? Момичета носихме лопати. Момчетата носиха кирки и носиха колички. Колички. Да. Така. Работихме на стадиона в Асеновград, правихме дигата. Момчетата копаеха. Друг от момчетата караше колички, но ние ги пълнихме с лопати. Лопатите, с пръст. Момичета нито копаехме, нито карахме колички. 45 дена бяхме на бригада. Кога и как дойдохте в Димитровград? Така, завърших гимназията, върнах се в село и образувахме некомсенеме организация младежка, имаше организация вече младежка, това 51-а година вече образувана. И аз бях като председател на тази организация. Предложиха да отидем в съседство на моето село. Имаше обект, който се казваше 40-те избори. На този военен обект през лятото имаше армия. Да. Отидахме в помощ на армия, среща с армията, войниците, младежите от армията. Отидахме там, среща. Ние бяхме подготвили нещо като песнички. И така
имаше музика и танцувахме. Там се запознах с един войник и така стана, че есента се ожени. Той беше още в казармата. Да. Женихме се 51-ва година. После, след уволнението вече, той се уволни пролетта, решихме да дойде той в Димитровград, защото един от братята му работеше тук и една от сестрите му работеше, работеха в етернитовия завод в Димитровград. И при наличието на близки хора, и работа, съпруг... и възможност за работа. И възможност за работа, съпруга ми дойде. Една седмица или две ли започнала работа в бившия завод, химически завод, в ремезе, като термис. И му дали стая, една таванска стая, тук отсреща блок, като квартира. С едно дървено легло, с един дюшек, с една възглавница. Това е стаята. Аз дойдах на посещение тук, видях какво е и решихме и аз да дойда. Между другото, аз като завърших и като се ожених, в село започнах работа в пощата, като човек с средно образование. Забременях и там взех майчинство. В село родих дъщеря ми. Така, там ми. Дъщеря ми вече беше на 10 месеца, когато реших и аз да дойдам в Димитровградската. Затова за Телаванска стая вече имахме. Дойдах. След, може би месец ли, дадаха ни квартира. Ето тук, тогава се водеше 203 блок. Строеше се. Първите входове бяха тук до тотото завършени и настанени по няколко семейства в апартамента. Апартаменти бяха по три стаи и кухни. На нас дадаха една стая в трети вход, на третия етаж. Нямаше вода, още пусната, защото тук що бяха излезли майсторите. Майсторите се бяха преместили във втори вход, във следващия вход. Да. А строителните машини продължаваха да градят последните входове на блока, т.е. 8 входа. Т.е. едни хора се, като вас се нанасят в началото на блока, в края още го завършват. Да, така беше. И сега как виждате Димитровград? Как се промени? Много, много ми харесва Димитровград. Е ли си любимо място в Димитровград? Ами квартала. Вашия си квартал. Нашия си квартал. И защо ви харесва вашия квартал най-много? Защото непрекъснато съм била тук. Център също ми харесва. Понеже съм минавала по няколко пъти на ден за работа. Пощата е за гарата. И много хора съм срещала, които и продължавам сега някои от тях. Знаете ли, че с много хора, без тогава да сме се познавали, сега като се срещнем, здравей или добър ден. Само по физиономия се познавате. Да, по физиономия. Сега имам нещо мъничко за вас. Това е в знак на благодарност за отделеното време и за това, че сте се трудили и сте отдали младостта и труда си на България и сте изградили в случая Асеновград, но и тук съм сигурна, че сте допринесли също и за Димитровград. And here is the place to say a big, big, big thank you to the chief curator of the historical museum in Dimitrovgrad, Nedyalka Todorova, as well as curator Nikolina Umurska, and the manager of the retirement club, Brigadirski shtab, Kuncho, Mitev, as well as the builders themselves. Without them, this video wouldn't have been possible. Like, share and subscribe. And don't forget to check the community page here, as well as Instagram, to learn about the new weekly topic starting tomorrow. See you next Sunday. Till then and always, smile and do good.